Здравейте хора! Аз съм Крис. Имам да ви обясня много неща. Ще започна от началото. Направих този канал тук в YouTube през 2012 година. Причината, поради която направих тогава канала, беше да снимам и качвам моите хип-хоп денс видеа. Колкото и абсурдно да звучи, така беше. И ако сте се разровили случайно назад сред видеята, които съм качвал, сигурно сте видели, че точно едни от първите ми видеа са точно такива денс видеа. И още не съм ги стрил. И не смятам да ги трия, защото са част от моята история. И качих моя първи влог на 26 октомври 2013 година под псевдонима That Boy Chris. Честно казано, не мислех, че някой освен моите приятели биха имали интерес да гледат моите видеа. Сега, 2 години по-късно, 40-50 влога някъде и 2 филма, почти 30 000 абоната и над 1 милион и 300 000 гледания на видеята общо, което наистина за мен е вау! Благодаря наистина за подкрепата през тези години, но пораснах вече. Усещам, че е време за нещо ново, може би нещо, което някой от вас няма да харесат. И предпочитам да ви го кажа в прав текст, вместо просто да изчезна някъде, и се надявам да ме разберете. Това видео, този влог, ще бъде последния, който качвам някога. Като That Boy Chris, но не и като Крис Захариев. Тук съм бе хора, никъде няма да хода, просто сменям името на канала си. Така са, That Boy Chris наистина няма да съществува вече. Сега нататък съм си просто Крис Захариев. Просто не мога да бъда това момче Крис през целия си живот, нали са? Весте ми малко в положението, моля се. Мисля, то може, ама аз не искам. Така че колкото по-рано го сменям, толкова по-добре. И за да ви докажа, че не спирам с влоговете, следващия месец март, ще качвам влог всяка седмица, всеки петък, да бъдем точни. И това ще бъде за първите 3 седмици през месец март. А последната седмица през месец март ще ви споделя за големия проект, върху който работя така вече от половин година. Това беше от мен. От утре името и дизайна на канала ще бъдат променени, но аз си оставам същия. Вече промених името на повечето ми социални профили, така че ако искате да ме последвате в Инстаграм ми е Крис Захариев, Твитъра ми е Крис Захариев, Тъмблъра ми е Крис Захариев, Снапчата, какво ли ще бъде Крис Захариев. Така, това беше всичко от мен. Благодаря ви много за гледането и за подкрепата и ще се видим следващия път.